Уважаеми колеги, откривам заседанието на постоянните комисии. По първа точка от проекта за дневен ред давам думата на господин Димчо Цветов, председател на комисията по бюджетни финанси. Добър ден. Първа записка от Александър Станчев, заместник на община Стража. Относно добавяне на обекти в промени списък за капиталови разходи за 2025 година, от собствени средства и компенсирани промени целевата субсидия за капиталови разходи. Добавяме се да познаете. Добавят се детско съоръжение на Хемус, улица Хемус, град Стража, детско съоръжение Василичка за Тамарни и детско съоръжение Люка за Лев. Ако не, моля да послушам. Колеги, по втора точка, която е в дневния ред, вносителят се оттегли договорната записка, понеже ставаше въпрос за създаване проблем в Сметски село и Бюджетово. Понеже там е осъществен проект и той не предвижда в следващите 5 години да се извърши търговска дейност. След като не е експлоатация от ключовостта на проекта, тогава може. Това е оттеглено от договорната записка и отпада от дейност. Преминаваме към трета точка от проекта за дневен ред. Докладна записка от Александър Станчев, заместник на община Стража, относно изменение и допълнение на наредба номер 10 за условията и реда за установяване на жилищни нужди на гражданите, управление на разпореждането в общински жилища. Ние приехме веднъж това изменение, но първият тук може да даде по-подробна информация относно декларацията. Променя се, има лева и се добавя и неедно. Това е едната част от промяната. А другото е самата декларация се разширява, за да отговаря напълно на наредба 10. Защото всичко, което е нужно да бъде декларирано по наредба 10, сега е въведено в самата декларация. До разширение е актуализиране. Актуализация на самата декларация. Да. Колеги, имате ли въпроси? Ако няма, това е съвместното заседание, моля да гласуваме. Против? Няма, въздържали се, няма, приема се. И третата точка от което за дневен ред, всъщност четвъртата, която ще стане трета, докладна записка от Александър Станчев относно доклад за изпълнение на общия устройствен план на община Стража и за наблюдение и контрол на въздействието върху околната среда в резултат от прилагане на общия устройствен план за 2024 година. Същество, общия устройствен план представлява основа за цялостното устройство на територията на общината и на вашето внимание е предоставен доклад за изпълнение на общия устройствен план за наблюдение на контрола. Докладът е подробен, говорим, че ще бъде разгледани. Ако имате някакви запитвания или интереси, може да отговори компетентно. Имате ли въпрос относно този доклад? Ако няма да преминем към гласуване, който е за, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Колеги, ами това бяха просто нужно да не свиквам всеки този месец, понеже докладите са много малко, но относно на бюджет финанси с изпълнение и доклади също получени 60 за изпълнение, някакви как ще трябва да ни навършва. Всеки е трябва четвърта. Заповядайте и да излагате. Слушам заседанието.